Добре дошли в планетата на илюзиите, където нищо не е такова, каквото изглежда. Отпуснете се, затворете очи и се потопете в една история с доста очакван край. Освен ако не си зодия Риби. Беше слънчев ден, ти дойде и се усмихна. Веднага аз реших, че съдбата ми намигна. Свободно ли е тук? Чух от някъде внезапно. Веднага си помислих, ще се женим, то е ясно. 5 минути с теб и един за друг сме зная. Ще имаме близнаци, ето пише ти го в чая. Ангелско число и часовника показва. Един за друг сме, да, тук всичко го доказва. Висок, красив си ти и зная. Билет директен си за рая. Овен с асцендент, близнаци от всякъде кръщят близнаци. Всичко ще ти дам, парирам, пам, пам. Ти за мен си знам, бъди материал. Тези очи непознати са ми, срещала съм ги преди, само в моите мечти. Той слушва места и жени не заглежда. Добра бит, списъка се нарежда. Друг живот знам, ние пак ще се срещнем. В този тук си почти перфектен. Чудя се дали не сънувам, червени влагове не чувам. Сягаш с вълшебна пръчка, си направим по поръчка. Вече виждах как в бъдещето сме двама. Понеделник в нас, а в майка ти сряда. Но както при мен е ставало преди, реалността дойде рязко и ме заземи. Вратата се отваря, той се появява. Пак не съм разбрала, не съм ти във радара. Всичко ще ти дам, да ти дам, пам, пам. Ти за мен си знам, бъди материал. Тези очи непознати са ми, срещала съм ги преди, само в моите мечти. Той слуша места и жени не заглежда. Ясно защо празила се нарежда. Друг живот знам, ние пак ще се срещнем. В този тук си почти перфектен. Това беше всичко. До следващия трак. А до тогава не се запознавайте с момчета в сладкарници.